Близо 40 000 българи насред столицата, изпълнени до почти краен предел всяка свободна седалка на стадиона в подкрепа на своя любим отбор. Близо 40 000 привърженици на любимата ни игра са събрани, за да наблюдават на живо матч на роден тим на европейската сцена. 40 000 тук, вероятно стотици хиляди, че може би и повече, пред телевизионните екрани. Една, за съжаление, леко позабравена визия на българския футбол, която обаче днес се завръща обратно на мода. Започвам именно с това, защото в днешния ден и във всеки друг, в който на лице са толкова много хора, събрани на едно място в подкрепа на български отбор, който и да е той, това винаги ще бъде на първо място. Това винаги ще бъде най-важното. Хилядите деца по трибуните и зараждащата се или вече дори засилваща се в тях в момента все по-силна любов към любимата ни игра – футболът. Дами и господа, уважаеми зрители, добре дошли на националния стадион Васил Левски, където днес ни предстои един истински футболен празник, обагрен в синьо. Достигнал най-доброто си представяне в Европа от 13 години насам, водени от Николай Костов тим на Левски, отново застава на прага на участие в груповата фаза на европейски клубен турнир, след като северно-македонския Шкупи и израелския Апоел Бершева усетиха синьото надмощие в предните два кръга на турнира Лигата на конференциите. Днес обаче, както и след седмица, народният тим му предстои безспорно най-трудното препятствие в надпреварите на Стария континент от мачовете с Спортинг Лил и Гент, датиращи обаче от вече далечната 2010 година. Айнтрахт Франкфурт, бившия шампион на Германия от по-далечното минало, петкратен носител на купата на страната, финалист в кеш, двукратен победител в турнира Лига Европа, спечелен за последно от Орлите много наскоро, а именно през пролета на миналата година. Оценява на внушителните над 270 милиона евро, водени от Дино Топньорер Тим, излиза днес с една единствена цел, а именно да премине с лекота през близо 15 пъти по-скромно оценения отбор на Левски, който обаче, освен подкрепата на близо 40 000 фенове на стадиона и многократно повечето пред екраните, има и своята лична история, на моменти доста сладка за привържениците на отбора, що се отнася до дуелите срещу германски тимове на европейската сцена. За това обаче малко по-късно. Боят, който ни предстои да наблюдаваме, ще бъде ръководен от шведския главен арбитър Адем Ладебак с помощници Мехмуд Чулум и Даниел Винг. Четвъртият арбитър е Виктор Волф, докато за системата ВАР ще отговарят Йонас Хансен и Йенс Мае, и двамата датчани. Капитаните на двата отбора, Андриан Краев в синьо, Кевин Трап в зелено, изтеглиха жребия в помощта на съдиите в момент, в който сектор бе обагрен от хореографията, изготвена от най-върлите привърженици на Левски. Поглед към стартовите състави. Пламен Андреев под рамката на вратата, Кристиан Димитров и Хосе Кордова в центъра на защитата, Жереми Петриз в дясно, Вендерсон Цунами в ляво. В средата на терена триото за домакините ще бъде изградено от присъствието на капитана Андриан Краев, Асен Митков и Джават Ел Джемили в предни позиции. Бразилското трио, за което и наставника на днешните гости Дино Топньорер загадна, че неговите футболисти трябва да внимават изключително много, а именно Роналдо Уелтън и Рик. Що се отнася до гостите, Кевин Трап застава под рамката на германската врата. Уилям Пачо, Робин Кох и Тута са тримата централни защитници. Жуниор Динае Бимбе в дясно, Аурелио Бута в ляво в ролята на халфбекове. Елиас Кири и Йенс Петер Хауге са двамата опорни полузащитници. В предни позиции Омар Мармуш, Марио Гьоце и мистър 100 милиона евро, а именно Рандал Колумуани. Е, уважаеми зрители, с първия съдийски сигнал на Адем Ладебак, Левски се завръща отново на най-високото ниво на европейския футбол, що се отнася до днешния опонент на сините. В последното десетилетие феновете на шампиона Лудогорец видяха своите любимци, сражаващи се на европейски фронтове срещу отбори като Реал Мадрид, Арсенал, Пари Сен Жермен, Интер, Милан и други. Привържениците на ЦСКА имаха своите сладки вечери в двубои срещу тимове като Рома, Пазел и Виктория Пилзен. Локомотив Пловдив изживя вълнуващи вечери срещу Копенхаген, Страсбург и английския Тотнъм, докато в Ботев още помнят дуелите с Штутгарт и Маритимо преди десетилетие. В хода на този период
През отминалите 13 години Левски така и не стигаше до двубой срещу тимове от подобен калибър от момента, в който сините за последно играха в групи на европейски клубен турнир преди точно 13 години. 17 лета пък изминаха от последния случай, в който феновете на клуба, носещ името на Апостола на свободата, изпълниха националния стадион Васил Левски за европейска битка на свой тим. Това се случи в хода на паметния сезон за сините, в който тима игра в груповата фаза на Шампионската лига и в крайна сметка се изправи срещу действащия по това време европейски шампион Барселона. Губейки обаче с 0-2 тук отново пред близо 40 000 зрители. Е, днес обаче всичко споменато до този момент конкретно за Левски се променя, а усилията на Николай Костов, неговия предшественик Станимир Стоилов, футболисти и ръководство и далеч не на последно място феновете на сините, всички те вкупом заедно връщат клуба на място, забравено от привържениците, а именно на прага на групова фаза в европейски клубен турнир пред пълен национален стадион и то лице в лице с един от тимовете, представляващи, нека го кажем така, каймака на европейския футбол. От тук насетне, уважаеми зрители, обаче ще започнем да научаваме отговорите на много въпроси, като например крият ли още приятни изненади за родния тим мачовете с Орлите от Франкфурт? Конкретно днес в 90-те минути футбол, които предстоят, Левски може да направи изключително важна крачка към това да си осигури едно доста по-приятно гостуване след седмица на Deutsche Bank Park. Известно забавяне преди началото на срещата поради нарушената комуникация между главния съдия и хората, отговарящи за системата VAR. Всичко това пък ни дава перфектна възможност, освен да отправим поглед към терена и към трибуните, там където феновете на Левски продължават да се забавляват в миговете преди началото на този сблъсък. Що се отнася до двата стартови състава, точно две промени прави в своята 11-торка Николай Костов, чийто тим не бе замесен с участие в местния шампионат. Сините отложиха двубоя си от шестия кръг, който трябваше да се проведе по програма срещу Пирин. Двете промени, за които ви загаднах, Жереми Петрис и Джават Елджемили влизат на местата на Патрик Габриел Галчев и Дарлан, които стартираха от първата минута домакинството на Герена срещу Апоел Бершева. Една корекция в повече за Дино Топньолер. Мар Мармуш, Аурелио Бута и Енс Петър Холге започват като титуляри за сметка на Филип Макс, Еспер Линдстрём и Зебастиан Роде. Всичко това спрямо спечеления дуел за днешните гости на старта на Бундеслигата срещу Новака Дармщат. Е, уважаеми зрители, първият съдийски сигнал е факт. Време е за футбол с марка Европа, време е за шоу, време е и за страхотна атмосфера по трибуните, а надяваме се време е и за един от запомнящите се двубои на роден тим в Европа. Такъв двубой, какъвто всички фенове очакват, такива двубои, които в миналото накараха мнозина от нас да се влюбят в любимата ни игра. Приятно гледане! Димитров за Левски с подаване на фланга, топка към Роналдо. За миг спрян фланговия футболист в синьо. Ще бъде интересно да проследим по какъв начин ще бъдат позиционирани играчите на Николай Костов. Съществуваше известна хипотеза сините да започнат с трима централни защитници, а по двата фланга Вендерсон, Цунами и Роналдо да са хората,
обитаващи позицията на респективно ляв и десен халфбек. Поне към момента Левски започва този двобой с четирима защитници в линия. Все Кордоба. Връща назад към Пламен Андреев. Наставника на Левски Николай Костов определи мача с германците като номер едно в неговата кариера в индивидуален план, уверявайки феновете на отбора, че неговия състав може и ще опита да играе за победа в днешната вечер. Капитана на българския отбор Андриан Краев пък сподели, че напрежение в състава на Левски няма, макар именно това да са онези срещи, към които вероятно всеки един от футболистите ще се връща, спомняйки си ги след около 20-тина години. Двамата на вчерашната пресконференция отличиха индивидуалната класа и скоростта, високата динамика в играта на Айнтрак като най-голямото оръжие за футболистите на Дино Топмьолер, който пък от своя страна на традиционния брифинг, който германците проведоха във Франкфурт, насочи вниманието на медиите в страната и неговите футболисти най-вече към изявите на Уелтън и Роналдо, не назовавайки ги по имена, но загатвайки, че говори за двамата най-скоростни бразилци в тима в синьо. Именно те, според Топмьолер, представляват най-голямата опасност за неговата отбрана. Бившият централен бранител на Лийдс, настоящ на Айнтракт и германски национал Робин Кох, който днес дебютира с фланелката на Айнтракт на европейската почва, откори възможността на сините доста бързо да сменят темпото на игра и да преливат в атакуващ план като едно от най-силните оръжия на родния тим, на което в лагера на гостите се обърнали внимание наблюдаващи двата дуела на Левски срещу Апоел Бершева. На двете промени в състава на родния тим, една в повече за тима на Айнтракт Франкфурт. Интересна справка ни показва, че от последния матч на Айнтракт в европейските клубни турнири, загубата в Неапол от Наполи с 0-3 на осми на финалната фаза в Шампионската лига през месец март тази година, забележете, спрямо 11-те, които са започнали като титуляри в хода на гостуването на стадион Диего Армандо Марадона в Неапол. И стартовите 11 днес, единствено 4 футболисти са на линия за Айнтракт от първата минута. Това са капитана Кевин Трап, Аурелио Бута, Тута и ветерана Марио Гьоце. Останалите 7, някои от тях все още не бяха в клуба, някои от тях към днешна дата вече не са в клуба, други пък остават на резервната скамейка. Някои дори не са в групата поради здравословни проблеми. За това обаче след малко рутината, която успяха да натрупат футболистите на Николай Костов, едно от нещата, които сините фенове се надяват да бъде в полза на техните любимци. Грешка сега на Асен Митков, възможно за Айнтракт изстрел от дистанция. Пламен Андреев с добра намеса, опасността все още е на лице. И в 6-та минута гостите излизат напред в резултата. Рандал Колумуани се възползва от създалата си ситуация. Френският централен нападател се разписва във втора поредна среща след неточността, допусната в разиграването на сините. Асен Битков е човекът, от когото бе отнета топката. Подаването на Колумуани изстрела от дистанция. Остава известна въпросителна тук около позицията на Марио Гьоце в момента на удара към вратата на Пламен Андреев. Отправен от жуниор Динае Бимбе. С достатъчно класа и опит разполага Марио Гьоце, за да бъде пределно наясно, че в подобна ситуация от създалия се ъгъл би било изключително трудно да преодолее Пламен Андреев. Именно за това световният шампион с Германия от 2014 година и герой от тогавашния финал реши да комбинира с Рандал Колумуани.
За Левски все още на лице е надеждата, че именно Гьоце може да е в нередовна позиция в момента на удара на жуниор Динае Бимбе. Главният арбитър Адам Ладебак очаква решението на хората, отговарящи за системата ВАР. Този човек, Ладебак, веднъж бе замесен в матч на български отбор, но не ръководейки го, като четвърти съдя в хода на гостуването на Лудогорец в Брага, загубено с 2 на 4 от Спортинг. Разглежда се, бъдете сигурни, и потенциално нарушение срещу Асен Митков. Цялото това забавяне, струва ми се, даващо надежда на сините фенове и футболистите на Николай Костов, че ранният шок за домакините може и да се размине в тази ситуация. Защото тук играчът с номер 7, Омар Мармуш, игра с топката, но пък видяхме на последното повторение много ясно как закачи, като с кука, крака на Асен Митков. И тук вече всичко опира до тълкование. Струва ми се, че това попадение може и да не бъде зачетено, а резултата да остане 0 на 0. В крайна сметка обаче гол е потвърден. 1 на 0 за Айнтрахт. Поне според мен, без да искам да ангажирам абсолютно никого с личното си мнение, ситуация, която не съм особено убеден, че щеше да бъде отсъдена по абсолютно същия начин, в случай, че събитията се развиваха в близост до вратата на Кевин Трап. И отнетата топка бе от краката на футболист на Айнтрахт, след което последваше гол във вратата на гостите, а не в тази на български отбор. Все пак, ситуацията вече е зад гърба на футболистите на Николай Костов, които могат да отговорят много бързо. Роналдо, Джавате от Джемили. Връстана назад към Жереми Петрис, една от добрите новини в родния лагер. Възстановяването на Жереми Петрис, който след травмата получена в гостуването на Локомотив в Пловдив пропусна шампионатния двубой срещу Боте Враца, но и най-вече двата дуела срещу Апоел Бершева, в които замесен, уплътняващ вакантената позиция на Жерми Петрис от първата минута бе Патрик Гавриел Галчев в хода на реванша в първата среща. Марин Петков стартира на позицията на Жерми Петрис и той обаче получи травма, което наложи Патрик Гавриел Галчев като фондови бранител в хода на почти всички 180 минути футбол срещу тима на Елен Ив Барда. Левски днес двубоят в днешната вечер е под номер 10 през сезона за сините. Пети в европейските клубни турнири след сблъсъците срещу Шкупи и Апоел Бершева. Левски има и 5 срещи на местна почва в ФБТ Лига. За сметка на само 2 официални срещи за гостите от Франкфурт, победа в турнира за купата срещу нискоразрядния Локомотив Лайпциг с 7 на 0 и успех на Дармщат с 1 на 0 на старта на немския футболен шампионат. Именно в тази връзка някои анализатори прогнозираха, че освен евентуално подценяване, макар и такова да не се очаква и виждаме, че не е на лице, други потенциални трудности за гостите биха възникнали от все още посната им игрова практика, що се отнася до официалните сблъсъци. В подкрепа на това и наставника на Айнтрахт Дино Топ Мьолер сподели на пресконференцията, че тима му не е имал достатъчно време да се подготви конкретно за днешното си гостуване и нещата в тима му ще се случват с течение на времето, за да могат и футболистите му по-бързо да свикнат с неговите изисквания. Потвърждение на вероятно крачката, която не бе направена от Марио Гьоце малко по-рано, за да изпрати немския офанзивен футболист зад гърба на последния в отбраната в синьо Кристиан Димитров и това попадение да не бъде зачетено.
конкретно в този епизод. Вече може да говорим и за късмет. Левски за 17-ти път се изправя срещу опонент от Германия на европейска почва. Интересно е, че именно срещу отбори от тази страна сините имат най-голям брой изиграни дуели в евробитки в своята история. По-назад остават сблъсъците с тимове от Испания и Италия, които са по 14 на брой, конкретно срещайки представители от Германия. В споменатите до този момент 16 случая Левски постига 3 победи, 6 равенства и 7 загуби. Победите завоювани срещу тимове като Штутгарт, Дуйсбург и Динамо Берлин. Това попадение, което падна във вратата на Пламен Андреев, изглежда дава допълнителна увереност на иначе и без това разполагащите с огромно самочувствие хора на Дино Топ Мьолер. Рандал Колумуани с технично отиграване. Топка, която Ебимбе в последствие опита да изпрати в краката на Омар Мармуш, който стигна до нея. Усек Кордоба обаче с стабилна изява в отбрана. За досегашните срещи на Левски срещу опоненти от Германия. Що се отнася конкретно пък за Айнтрахт? Тук любопитен факт, който вероятно е попаднал на полезрението на голяма част от вас, уважаеми зрители, в последните няколко дни, че Левски ще е едва втория отбор, срещу който Айнтрахт ще играе в европейските клубни турнири от нашата страна. След като в миналото германският тим се изправя срещу Спартак Пловдив под тепетата в двобой от вече несъществуващия турнир Интертото през 95 и 96-та. И Айнтрахт печели с 4-0. Левски ще бъде единственият до момента опонент, който Айнтрахт среща от нашата страна на фазата на елиминациите, след като през 95-96 става въпрос за участие в групова фаза. Неприятна статистика за Левски е тази, че Айнтрахт се чувства изключително комфортно, гостувайки на Балканите, след като орлите имат положителна статистика срещу тимове от почти всяка съседна на България страна. Дясно към Ебимбе. Вендерсон Цунами срещу него преодолян много лесно. Левия краен бранител на Левски. В последствие нещо средно между опит за подаване на Ебимбе и изстрел към вратата на Пламен Андреев без особени трудности. Родният страж успя да лови топката. Пас към Роналдо, който овладя на гърди. Ел Джемили отваря се пространство по диагонала за Уелтън, което е използвано прекрасно от родения в Испания с марокански корени полузащитник. Уелтън в наказателното поле. Топка върната около точката за изпълнение на Дуспа. Там, където обаче в подкрепа на бразилското крило нямаше нито един от неговите съотборници. Кордоба категоричен срещу Рандал Колумуани. Още веднъж поглед към ситуацията от преди малко и провереното нападение на сините. Прехвърлената топка от дясно на лаво. В крайна сметка струва ми се тук закъснението на който иде от тримата полузащитници в синьо. Било то Джават Ел Джемили, било то Асен Митков, било то Андриан Краев. Защото Ири Кардиньо и Роналдо бяха на своите позиции. Централния нападател атакуващ зоната около границата на вратарското поле, дори в него. Роналдо пък затварящ атаката на далечната града, някъде там, около точката за изпълнение на Дуспа по традиция при подобни атаки. Един от полузащитниците е задължен
да търси топката. Нека ви припомня, че точно от подобна позиция Роналдо отбеляза победното попадение в хода на домакинството срещу Апоел Бершева. И не само той имаше възможност да го направи, защото миг по-рано изстрел на Джават Елджемили бе блокиран отново от сходна позиция. Нарушение тук срещу Рикардиньо и пряк свободен удар в полза на Левски. Претенции от страна на част от футболистите в бял-черни екипи, свързани с това, че Рикардиньо е потърсил контакта в тази ситуация и се е строполил на тревата, без да има съприкосновения с противников футболист. Гледам отново тази ситуация. Дори да е така, само по себе си посягането на Аурелио Бута бе такова, което повлия на равновесието на Рикардиньо, макар от това повторение струва ми се наистина контакт между двамата да нямаше. Все пак, като типичен централен нападател, извлече максимума от тази ситуация Рикардиньо. А това се очертава като една много добра предпоставка за главоболия за човекът, чието лице видяхте преди малко, а именно един от многото национали в тима на Айнтракт Франкфурт, Кевин Трап. Джават Елджемили. Може ли малко повече от 10 минути след попадението на Рандал Кол Муани Левски да отговори и резултата да бъде изравнен? Отговора на този въпрос, струва ми се, се крие в десния крак на Джават Елджемили. Позицията е повече от изгодна. Джемили стреля над вратата. Опасно близко, недостатъчно обаче, за да попадне топката в рамката на вратата, пазена от Кевин Трап. Е вероятно няколко метра, от които се нуждаеше Джават Елджемили, визирайки това топката да бъде поставена малко по-назад, за да има необходимото време изстрела на Джават Елджемили да прелети над стената, но и същевременно топката достатъчно бързо да падне, за да се оплете в мрежата, защото ако удара бе точен, струва ми се, дори страш от калибъра на Кевин Трап щеше да има безкрайно големи трудности да се справи в тази ситуация. Асен Митков. Този път препънат от Рандал Колмуани, или по-скоро отново препънат, този път нарушение, което е маркирано. Андриан Краев. И той фаулиран. По никакъв начин не се притесняват футболистите на Дино Топ Мьолер да действат чрез непозволени действия в подобни ситуации, в които не и като играчите на Николай Костов да не оперират малко по-рисковано, имайки предвид, че всичко това се случва в центъра на терена, там където традиционно е най-неврологичната зона топката да бъде загубена. Джемили връща назад към Кристиан Димитров. Айнтракт групиран в своята половина. Цунами. Марио Гьотсе срещу него. Опит за двойно подаване между Цунами и Уелтън. Топ сполучи, макар и с немалко трудности. Рикардиньо. Опит за изстрел на Рикардиньо. Той пада на тревата. Роналдо с топка в крака. Цели трима футболисти срещу него. И в крайна сметка успяха да се справят с пробива на бразилеца. Левски обаче достатъчно бързо и скоропостижно си върна контрола върху топката. Краев. И той е фаулиран. Йенс Петър Хауге, бившия футболист на Милан, наруши правилата в тази ситуация. Той от вече споменатите три промени, които прави Дино Топ Мюллер спрямо успеха на Дармщат на старта на Бундеслигата. Една среща в хода на която Рандал Колумуани донесе успеха за Орлите.
но и в този двубой. И в дуела срещу доста по-ниско разрядния Локомотив Лайпциг си личаха известни пролуки и несъвършенства в защитата на Айнтрахт. Нещо, на което със сигурност Николай Костов е обърнал внимание. Точно в полза на българския отбор. В момента, в който ние вече се намираме някъде около средата на първата част. Мили. Много рисковани действия на Джавател Джемили. Все пак Кристиян Димитров миг по-късно реши да изпрати отвъд пределите на терена, отклонената топка от тялото на Хосе Кордова. Тъчва в полза на гостите. Цялата създава си истерия около този двубой, що се отнася до феновете на Левски. В крайна сметка се потвърждава напълно. Сектор А, секторове, почти целия сектор Г. Пълен с сини привърженици, разбира се, необходимите обособени буферни зони между феновете от Германия и тези в синьо. Припомням ви, че още в 6 часа сутринта във вторник край Герена се извиха опашки. При все, че чак в 12 на обяд започна продажбата на пропуските за днешния двубой. А в рамките на първия ден от пускането на билетите за двубоя срещу Орлите, сините фенове успяха да се здобият с 35 000 пропуска. И по този начин всички свободни места бяха разпродадени. Стигна се дори до блокиране на системата, обособена за продажба на пропуски за подобни мероприятия и събития. На фона на всичко това споменато, създавата се пък истерия около пристигането на феновете от Франкфурт. Не се оказа точно така, както се очакваше цялата ситуация, защото се говореше за инвазия от над 2500 привърженици на Айнтрахт, вероятно 3. Някои източници, свързани с германския футбол и конкретно привържениците на Айнтрахт, загатваха дори за по-висока бройка от 4-5 хиляди фенове. Трудно ми е да преценя на око, но със сигурност не това количество привърженици на Орлите, което се изсипа, например, в хода на гостуването на Барселона на Камп Ноу. Доста символично за отбора от Deutsche Bank Park, както и, например, визитата на Наполи, когато пък Айнтрахт бе подкрепен от фенове, макар да нямаше правото да има привърженици на немския тим на стадион Диего Армандо Марадона. За щастие и днешния ден преминал без ексцесии и проблеми в столицата на фона на драконовските мерки за сигурност, които взеха от СДВР, за да бъде обезпечена сигурността на тази среща и като цяло двата потока от фенове да бъдат разделени, да не се стига до сблъсъци и проява на напрежение. Търпеливо разиграва Андриан Краев. Стартира на скорост зад гърба на жуниор Динае Бимбе Уелтън. Андриан Краев обаче реши да продължи атаката в синьо с късо подаване. Тук Харандал Коломони струва ми се бе в положение на засада. Точно така, такава е маркирана. Футболист, за когото се твърди, че Айнтрахт иска сума близка до 100 милиона евро, за да премине френския национал в лагера на водения към момента от Луис Енрике, тим на Пари Сен Жермен. Тук късмет за Левски, че тази засада бе маркирана, защото струва ми се Кристиян Димитров и позицията му бяха притеснително близки до линията, от която стартира и Рандал Коумуани. Петрис към Роналдо. Като му бе отнета.
Димитровс в предни позиции към Колумуани. Кристиан Димитров с добро позициониране. Уелтън иска пас по диагонала, който обаче е прекалено силен и прехвърля бразилското крило. Положителното за сините от началото на двобоя е, че има на Айнтрахт, дали не се умява, дали пък напълно умишлено не държи топката в свой контрол толкова продължително. Част от гласовете, които дойдоха от Германия по отношение на представянето на Айнтрахт под ръководството на Дино Топмюлер в хода на първите две официални срещи, подсказваха, че този наставник предимно залага на сигурността. Факт подсказваш за това и постройката с трима централни защитници. И едва тогава в лагера на Орлите отправят поглед към атаката. Нарушение срещу Роналдо. Не бърза с картоните главния арбитър Адам Ладебак, макар струва ми се подобно задържане за фланелката на противников състезател спрямо абсолютно всички правила на футболната игра. В днешно време да трябва да бъде санкционирано не само с нарушение, а с жълт картон. Още веднъж Айнтрахт с възможност да атакува на скорост. Няколко футболисти в сини опитват да спрат атаката на Орлите и в крайна сметка подаването на Омар Мармуш бе пресечено. Билал Бари и Марин Петков. Единствените футболисти, които не са на разположение на Николай Костов за днешната среща. Отбелязахме вече завръщането на Жереми Петрис в стартовия състав. Николай Михайлов е в разширение такъв след заболяването, което го остави отвъд избранниците на Костов за двубоя реванш срещу Апоел Бершева. Ясно за гостите. Гьоце подаване по земя и изстрел към вратата на Андреев. Топка, която прелетява в страни. Играта ще бъде подновена с топка във владение на сините. Поне от началото на срещата остава впечатлението, че един от опасните футболисти за Айнтрахт Франкфурт, разбира се, освен традиционно заподозрените Рандал Колмани и Марио Гьоце, е десният флангови футболист жуниор Динае Бимбе. Доста по-активен спрямо неговия колега на отсрещния фланг Аурелио Бута. Камел Джемили, още едно нарушение извършено от футболист в бяло. Понатрупаха се вече закъснелите действия на хората на Дино Топмюлер. Достатъчно опитни обаче са футболистите на Айнтрахт. Струва ми се в подобни ситуации да накъсват играта, да не позволяват на Левски да навлезе в своя ритъм, правейки го с на пръв поглед безобидни нарушения и такива, които голяма част от тях да не бъдат санкционирани с нещо повече от маркирането на фаул, като например официално предупреждение, поне за мен отново връщам се на ситуацията с Роналдо, която прави изключение. Гьоце връща назад и веднага в предни позиции е Бимбе. Трап. Топка, която се оказва лесна плачка за Андриан Краев. Вижте само къде се е върнал Рандал Колумуани. Добре успя да продължи към Йенс Петер Хауге. Топка в дясно, където жуниор Динае Бимбе играе с нея, дублиран от Марио Гьоце. Още една опасност, която възникна в дясно по атаката на гостите.
здрав сплъсък, който се получи там между Рикардиньо, струва ми се, и Йенс Петър Хауге. Настъпи топката и се подхлъзна централният нападател в синьо, след което много неприятно Йенс Петър Хауге е понесъл удара от инерцията на Рикардиньо, се строполи много опасно върху врата на футболистът с номер 9. Следствие на което Рикардиньо ще се нуждае от медицинска помощ. Тук струва ми се говорим за ситуация, при която действията и на Рикардиньо, и на Йенс Петър Хауге бяха абсолютно неволни. За Николай Костов безспорно ще бъде в пъти по-голям проблем, ако се появи травма на негов футболист на терена към момента и той трябва да бъде заменен, защото широчината в състава на Левски далеч не е такава, каквато му се иска да бъде на наставника на сините след контузията на Марин Петков, лекуващата все още травма на Бари и напускането на Ивелин Попов. Доста скъсен е към момента избора на предводителя на родния тим. На феновете от Германия след попадението на Рандал Колумуани. Втори гол за него в последните две срещи на тима. Рикардиньо ще се завърне в игра всеки момент, след като статичното положение в полза на гостите бъде изпълнено. През миналия сезон Айнтрахт отбеляза цели 15 от общо 58-те си попадения от статични положения, 6 от които от дуспа или над една четвърт от головете на Айнтрахт през миналия сезон паднаха след стандартни положения. Едно от силните оръжия на тима, воден от Дино Топ Мьолер. И в същевременно отношение пък една и от хилесовите пети този състав, що се отнася до начина на игра на Айнтрахт в отбрана при подобни ситуации, след като тима допусна 18 от общо 52-та си гола през изминалата кампания, точно след статични положения или над една трета от головете, допуснати от Айнтрахт през изминалия сезон, станаха факт след статични положения, така че нещо, за което Левски трябва да внимава, когато се отбранява, и нещо пък същевременно, от което сините могат да се възползват тогава, когато действията се развиват при спряна топка в близост до вратата на Кевин Трап. Именно той сега стига до топката, без особено да се колебае, и я изпраща в предни позиции. Андриан Краев категоричен във въздуха. Уелтън срещу двама успя да се справи и да овладее. Пада на тревата и е фаулиран на някъде тук, струва ми се. Вече би било редно и да видим първото официално предупреждение от страна на главния арбитър Адам Ладебак. Ясно е, че Уелтън използва контакта между него и жуниор Динае Бимбе в тази ситуация. Факт е обаче, че и такъв имаше, за да се стигне до отсъждането на това нарушение. Който във втори пореден сезон бележи първия гол за Левски в еврокампания на сините. Направи го в хода на домакинството срещу ПАОК през изминалия сезон. Вкара и първия гол за тима на Николай Костов през тази кампания в хода на гостуването на северно-македонския Шкупи в Скопие. Той като човекът даващ тон за успехите в синьо. Роналдо пък като футболиста оформящ триумфите. За него пък запазени са финалните акорди в хода на срещите на родния тим. Много пространство в дясно, което трябва да покрива Цунами. За щастие не му се наложи, защото контрол върху топката на ето този човек е Бимбе. Не бе такъв, какъвто се очаква да бъде от него.
мен контузения капитан Себастиан Роде, който получи травма в хода на първия кръг срещу Дармщат. Най-възрастният футболист на Айнтрахт играл в Бундеслигата с клубната фланелка. Макото Хасебе също не пътува с отбора заради заболяване, само дни. По-рано той бе заявен като футболиста, който ще се включи в официалната пресконференция, наравно с наставника на тима Дино Топньолер. В последния момент обаче Хасебе е бил измъчван от заболяване, което остава извън сметките на Дино Топньолер. Роналдо с изключителна скорост позволила му да стигне пръв до топката. В последствие обаче отбраната на Айнтрахт и в частност най-ляво стоящия бранител Уилям Пачо с добри действия. Освен споменатите Роде и Хасебе, Рафаел Боре също не е в групата на орлите. Същото важи и за Намди Колинс, Дарио Гебур, Девис Балтиста, Уго Варсон, Марсел Веник, Мехди Лун, Харпред Готра, Лука Саларио, Начо и Ноел. Кристофер Ленц също така не е сред избраниците на Дино Топньолер. Най-отчетлива обаче безспорно е липсата на Хасебе и Себастиан Роде. Макар и футболисти като тях, прекрасно виждаме в днешната вечер достатъчно успешно заместени от многото качествени играчи в тима на Айнтрахт. Възможно сега за Левски! Какъв пропуск на Роналдо! Пред опразнената врата на Кевин Трап, Роналдо струва ми се направи по-трудното в тази ситуация. Очертаващия се пореден бразилски гол в синьо, в крайна сметка обаче не е на лице. Уелтън бе човекът създал проблеми в тази ситуация за поредна противникова отбрана. А струва ми се абсолютно нищо в повече не можеше да се изисква от действията на играчът с номер 17. Който взаимодейства по прекрасен начин с Джават Ел Джемили, на чиято сметка също трябва да отидат немалко комплименти. Вау! Това наистина бе прекрасна възможност за Левски да изравни резултата и то в момент, който от психологическа гледна точка можеше да даде огромен импулс на родния тим и да шокира Айнтрахт, който тук е много близо до втори гол. За щастие, успешната намеса на Пламен Андреев разделя гостите от второ попадение. Претенции от страна на Рандал Кол Муани. Чакаме повторението, за да видим с какво са свързани тези претенции. Вероятно с известно задържане срещу футболистът с номер 9. Абсурд. Усе Кордоба протегна ръката си. В никакъв случай обаче нито за момент не задържа за фланелката Рандал Кол Муани. Достатъчно голям бе реверанса, който получи отбора на гостите при попадението в началото на матча, визирайки ситуацията, при която топката бе отнета от краката на Асен Митков, за да говорим и за нарушение тук на Хосе Кордоба срещу Рандал Кол Муани. Да, ситуацията в момента се преразглежда. Безкрайно логичното обаче е на лице, а именно нищо нередно в този момент и играта ще бъде подновена с ъгъв удар. Минути след пропуска на Роналдо, сега пък Айнтрахт с възможност да вкара гол преди края на първата част. Левски моментално може да отговори. Прекалено силно бе хвърлена топката към Пламен Андреев, към Уелтън и в крайна сметка отбраната на Айнтрахт вече достатъчно добре групирана. Разположени на няколко метра около мен трима от
анализаторите на Айнтрахт се отправиха заедно с своите таблети и лаптопи към съблекалнията на тима. Още няколко от тях останаха вероятно да наберат още малка част от данните, от които се нуждае един от топ Ньойер. Споделям ви това, защото преди началото на срещата на лице бе известна хипотеза дали Марио Гьотсе ще стартира в средата на терена или пък Йенс Петер Хауге спрямо първоначално подадения състав от страна на УЕФА. Именно за това направихме опит, да говорим с хора от щаба на Айнтрахт, за да бъдем напълно наясно по какъв начин и на вас, уважаеми зрители, да ви представим 11-торката на Дино Топ Мюллер. Нито един от, вероятно, трима или четирима от анализаторите на Айнтрахт не пожела да разкрие по какъв начин ще оперира днес тима на Орлите, което само единствено подсказва за високото ниво на професионализъм и най-вече за това, че в лагера на гостите по абсолютно никакъв начин не са подценили днешния сблъсък. Цунами с проблеми и подаване в наказателното поле. Левски успя да оцелее в тази ситуация, а много бързо може и да се придвижи близо до вратата на Кевин Трап. Роналдо. Трима срещу трима. Вдясно Рикардиньо, в ляво Уелтън. Дали бе правилната опция? Паса към Рикардиньо. От гледна точка на Роналдо няма как да знаем. Със сигурност изпълнението не бе такова, от каквото се нуждаеше футболистът с номер 9. Прави впечатление със сигурност е достатъчно добрия контрол на германците по фланговете, най-вече от гледна точка на външно стоящите полузащитници Марио Гьотсе и Йенс Петер Хауге, които не позволяват на нито един измежду Жереми Петрис и Вендерсон Цунами да бъдат достатъчно активни, или нека го кажем така, на познатата си доза и ниво активност, каквото сме свикнали да виждаме в офанзивен план. Напротив, Роналдо и Уелтън в немалка част от времето оставени да се справят сами на фланга. Цунами с пас към Рикардиньо. Робин Кок срещу него. Тук на колебание в отбраната на гостите Роналдо. Пас към Асен Митков, който ще стреля рикошет. Гъгов удар за Левски в края на първата част. Футболистите на Николай Костов с възможност да завършат по времето. Ако не с попадение, най-малкото с опасност за вратата на Орлите. Чава Тел Джемили за топката. Успяха да извлекат ползи от тази ситуация играчите на Николай Костов. 4 минути добавено време към първата част. Ебимбе. Жереми Петрис игра успешно с топката. Задържане в последствие от Марио Гьотсе срещу Косе Кордова. Още едно от тези нарушения, които достатъчно добре използват хората на Дино Топ Мюллер, за да нарушават ритъма на противника. Гьотсе. Нарушение в полза на Айнтрахт. Много пъти, вероятно, и Николай Костов, и феновете на Левски, а и самия Роналдо ще се връщат към тази ситуация и ще се питат какво щеше да стане оттам насетне, в случай, че топката бе попаднала във вратата на Кевин Трап, а резултата бе изравнен. Вилян Пачо комбинира с Робин Кох. Топката ще стигне и до десно стоящия измежду тримата централни защитници, а именно Тута,
който я изпраща в предни позиции с пас към Коло Муани. Топка зад гърба на Пачо. Роналдо срещу него. Добра ориентация от страна на футболиста с номер 3. Позволила му в този миг да овладее и да бъде пръв до топката, след като Роналдо опита да преодолее своя персонален пазач. Действие с Томар Мармуш. Левски успя да отнеме много бързо обаче и да предаде контрола на гостите. Много рисковано действие тук от страна на Уилям Пачо, когато се очакваше да върне назад към Кевин Трап на штрек за подобен ход. Бяха и Рикардиньо и Уелтън. Крайна сметка Уилям Пачо хладнокръвно преодоля с технични действия Роналдо. Ясно е, Айнтрахт доиграва това полувреме, изчаквайки почивката между двете полувремена. Гостите с аванс в резултата. От Левски се очаква отговора. Такъв имаше. За съжаление обаче не овенчал се с успех следствие на фрапантния пропуск на Роналдо. Усе Кордова действа на сигурно в този момент. Хауге. Даване към Мармуш. Взаимодейства успешно той с Рандал Колумуани. Влиза навътре, гласи топката на десния си крак, след което последва удар. Много неточен обаче. И струва ми се, това бе последният детайл от това първо полувреме, което ще завърши при аванс в резултата за гостите от Франкфурт. След попадението на оценяване на около 100 милиона евро Рандал Коул Муани, който към момента прави разликата между Левски и Айнтрахт Франкфурт. Сините с отговор, който бе безкрайно близо до това да се увенчае с успех. В крайна сметка Роналдо остана вероятно на няколко сантиметра от това да отбележи изравнителното попадение. Малко по-лоша изходна позиция на тялото от страна на бразилеца, която го раздели от гола. 15 пъти по-скъпо оценени Айнтрахт, обаче през първата част в никакъв случай не изглежда 15 пъти по-добър от Левски. Шансовете за сините ги имаше. Ще могат ли обаче те да се възползват от тях през второто полувреме? Предстои да разберем. Завръщаме се обратно на националния стадион Васил Левски, уважаеми зрители, където след малко, вероятно няколко минути ни делят от момента, в който Левски и Айнтрахт Франкфурт ще стартират втората част, която ще започне при резултат 1-0 в полза на гостите след попадението на Рандал Коул Муани, дошло след асистенция на Марио Гьотце. Създава се ситуация след загубената топка от Асен Митков. Впоследствие достатъчно бързо и достатъчно успешно хората на Дино Топмьолер успяха да се възползват от шанса си. И още преди да се изтекли началните 10 минути на срещата, вече да са едни гърди напред спрямо съперника. Левски опита, отговори. В крайна сметка обаче отговор, който не се овенча с очаквания успех за Николай Костов, неговите футболисти и феновете на сините, след като Роналдо от няколко метра не успя да изпрати топката в опразнената врата от Кевин Трап. И бразилеца стори на пръв поглед по-трудното, а именно да не отправи точен удар. Ето е ситуацията, за която ви загаднах. Страхотния пробив на Уелтън в ляво. Паса успореден на гол линията.
който бе прекалено силен за Рикардиньо, но пък перфектен за Роналдо. А тук фланговият футболист на българския тим не се нуждаеше и от перфектния изстрел, а просто от точен такъв, който да направи разликата и двата тима отново да играят при равенство в резултата. В крайна сметка вероятно оставящ впечатлението, че не играе на моменти на максимума от своите възможности. Тима на Айнтракт стигна до ранен гол, много умело в последствие потърси и второ попадение, което да доближи изключително близо хората на Дино Топмьолер до прогрес в следващата фаза, дори преди реванша след седмица. Левски обаче, нека не забравяме, днес се изправя срещу тим оценяван близо 15 пъти по-високо от родната селекция. Тим с 12 национални състезатели. Един от тях, Марио Гьоце, световен шампион и герой за Германия от Мондиала през 2014 година. И голмайстора, който пък към момента има поставена цена от около 100 милиона евро. Само цената на Рандъл Колумуани надвишава над 5 пъти стойността на целия отбор на Николай Костов. В крайна сметка, говорим и за клуб, триумфирал, макар и далеч назад във времето в Бундеслигата, печелил 5 национални купи, играл финал в кеш през 1960 година, загубен от Реал Мадрид. Реал Мадрид тогава в редиците си с хора като Ференц Пушкаш и Алфредо Ди Стефано. Двукратен носител на турнира Лига Европа, тима на Айнтракт Франкфурт, който спечели турнира през отминалия месец март, триумфирайки на финала в Севиля срещу Глазгоу Рейнджърс. Заради конкуренцията в Бундеслигата, обаче отбора, който през изминалия сезон играва в Шампионската лига, след триумфа в турнира Лига Европа и стигна до фазата на осмина финалите, през тази кампания е замесен в Лигата на конференциите, след като завърши на седмо място в местния шампионат през изминалия сезон. Именно след това последва и раздялата с вече бившия треньор Оливер Глазнер, а на негово място бе назначен Дино Топмьолер. Съперникът не е до този човек Николай Костов. Топмьолер се превърна и в първия немски наставник на Айнтракт в последните 7 години. Много чужденци ръководеха тима от Deutsche Bank Park. А всичко това изглежда безкрайно разбираемо, защото в първия отбор на Айнтракт има, забележете, футболисти от близо 20 националности и над 60% от футболистите на гостите са чужденци. Нещо далеч не толкова нетипично за един космополитен град като Франкфурт, в който близо всеки втори има своето емигрантско минало. Втората част започва с пиротехника и хореография в сектора на гостите и без промени в двата състава. Пламен Андреев продължава да пази на вратата за Левски. Кристиан Димитров и Хосе Кордоба в центъра на защитата. Петриси Цунами по двата фланга. Краев, Митков и Джемили в средата на терена. Роналдо и Уелтън по двете крила. В предни позиции Рикардиньо. Що се отнася до тима на Айнтракт пред Кевин Трап. Тримата в отбрана са Уилям Пачо, Робин Кох и Тута, които много често обаче се озовават и четрима, тогава когато жуниор Дина Ебимбе действа в линията на бранителите, както и в този момент. Аурелио Бута влиза в средата на терена, редом до Елиес Кири. Йенс Петър Хауге и Марио Гьоце по двата фланга, докато Омар Марбуш в немалка част от времето е по-скоро централно разположен в близост до Рандъл Колумуани. А макар в някои ситуации хората на ето този човек, Дино Топмьолер, да оперираха с трима централни бранители, в немалка част от времето Айнтракт се отбраняваше с линия от четирима, както стартира и второто по време към момента.
пас в предни позиции към Рикардиньо, който вероятно бе в положение на засада. Все пак играта продължава. Цунами срещу Гьотце фаулирал очевидно своя съперник, играчът с номер 6-ти. Използва контакта световният шампион с маншафта от 2014 година. Момент, в който Айнтрахт изнася топката с трима централни вратари, Жуниор, Динай, Бимбе, се качва високо по десния фланг. Докато Йенс Петър Хауге пък се връща малко по-назад в ролята на ляв халфбек. Именно той ще изпълни сега страничното хвърляне. Нито една победа за Айнтрахт в хода на предсезонната подготовка, като наставника на тима Дино Топ Мюллер видимо имаше трудности да наложи стила си на игра в първите срещи, което доведе и до леко напрежение, витаещо около клуба. Набързо обаче потушено след разгромния успех с 7-0 в турнира за купата на Германия и успеха срещу Дармщат на старта в Бундеслигата. Ще стане въпрос в хода на срещата и за треньорския сблъсък между Николай Костов и Дино Топ Мюллер. Сега обаче поглеждаме към терена, където Уелтън комбинира с Рикардиньо. Опит от страна на бразилския таран да върне по-назад свой съотборник. Айнтрахт успя да овладее. Тук вероятно един от тримата централни защитници, който разполага с най-скромен капацитет от гледна точка на бързината. Уилям Пачо предаде владението на Левски. Именно през неговата зона Роналдо създаде немалко проблеми на защитата на Орлите. Митков. Технично подаване към Уелтън, който е в наказателното поле и пада. Нарушението обаче изглежда извършено от бразилския футболист на сините. Миг преди Уелтън да се строполи на тревата. А струва ми се и с жеста към главния арбитър самия Уелтън призна това. Вероятно това повторение ще ни покаже дали има нещо непозволено от гледна точка на контакта между Уелтън и футболист на Айнтрахт. Не успяхме да видим. В последствие обаче единоборството между Кох и бразилеца далеч не изглеждаше чисто. Въпросът е, че друго нарушение миг по-рано бе маркирано. А ето от това повторение вече се вижда прекрасно. Начина, по който Уелтън чрез непозволени, за съжаление, действия опита да извлече предимство спрямо футболист на Орлите. Гола и 11 асистенции на сметката на Рандал Колумуани през изминалия сезон. Френския национал стартира с попаденията и през този сезон. За съжаление, едно от тях във вратата на Левски. Маркус Криоше, спортния директор на тима от Франкфурт, не отхвърли възможността нападателя да остане в клуба и през този сезон. Въпреки големия интерес от страна на Пари Сен-Жермен и вече отхвърлената от ръководството на Орлите, отправена от парижани, оферта на стойност 70 милиона евро. 42-годишния Криоше загадна, че въпреки изкушаващите предложения в Айнтрахт далеч не бързат да се разделят с един от участниците за тима на Франция на финал на световното първенство в Катар. През изминалата година Пламен Андреев с сигурна намеса. Следствие, разбира се, и на не толкова успешния контрол върху топката на Йенс Петър Хауге. Роналдо. Отново трудности за Уилям Пачо. Топка в ляво към Цунами. Пас на крилото очаква Уелтън. По-различна опция, до която прибегна Вендерсон Цунами, търсейки подаване към Рикардиньо. На миг по-късно извърши и нарушение играчът с номер 6-ти. Yeah.
лесното Кристиан Димитров позволи на Омар Мармуш да преодолее централния бранител на сините. И наистина ето това докосване на Йенс Петер Хауге. Бе помощта, от която се нуждаеше Пламен Андре в създалата си ситуация, за да не му се наложи на младия страж на сините да отразява изстрел от непосредствена близост до своята врата. Предни позиции. Хосе Кордова трябва да бъде внимателен в тази ситуация. Не бе такъв обаче изглежда. Спрямо съдийския екип маркирано нарушение на панамеца, който претендира, че е играл чисто в ситуация рамо в рамо срещу Аурелио Бута. Проблема вече Бута предварително много хитро бе поставил тялото си между противника и топката и посрещна Хосе Кордова не с рамото си, а със своя гръб. Ситуации, които биват маркирани от арбитрите като нарушение. Омар Мармуш ще центрира вляво пред погледа на Пламен Андреев. Топката е избита вече в краката на Марио Гьоце, който центрира. Опасността все още не е отстранена до момента, в който последва изключително неточен изстрел от страна на Уилям Пачо. Един от централните бранители на Айнтрахт доказа в тази ситуация, защо е позициониран в отбраната, а не малко по-напред по терена. Краев. Кристиан Димитров, Жереми Петрис. Тиха вечер от страна на Жереми Петрис. Кръвна игра от Пламен Андреев, който бе затруднен от Хосе Кордова. Тъчът трябва да бъде в полза на българския тим. Точно такова е решението. Нещо, което предизвиква вълдушевени възгласи на привържениците на сините. Петрис. Много разочароващо подаване от Жереми Петрис. Топка, която прелетя над вратата на Кевин Трап. Момента от преди малко, при който Уилям Пачо изпрати топка към сектора с гостуващи фенове за подарък на привържениците на Орлите. Можеше да служи този изстрел на Уилям Пачо. Добро взаимодействие в синьо. Няколко последователни паса с по едно докосване. Нещо, от което Левски се нуждае, не само за да местят, казано на футболен език, достатъчно бързо топката играчите на Николай Костов, за да се получат евентуални празни пространства и поруки в противниковата отбрана. Ако щете и от най-елементарната гледна точка за самочувствието на отбора. Петрис. Затворен, реши да продължи към Роналдо. Тъчва в полза на родния тим. Роналдо. Опит за прострелно подаване в наказателното поле, водещо до още едно странично хвърляне в полза на Левски. Жерми Петрис със силен тъч в наказателното поле. Топката е избита. Као Муани. Андриан Краев срещу него. Напълно наясно. Бе с цената, която може да плати Андриан Краев в тази ситуация. Претенциите на Као Муани бяха за официално предупреждение, което е трябвало да бъде показано на синия капитан.
на доста по-различно мнение. Обаче в тази ситуация е главният арбитър. Кордова се спазва в предни позиции. Топка, която не достигна до Роналдо. Мармуш срещу Краев. Посрещнато от капитана на Левски. Очевидно, посредством нарушение Краев е спрял тук своя съперник и получава жълт картон. Въпросът е, че нарушението е на Асен Митков. Очевидно посягането с ръка от страна на Андриан Краев миг по-рано е деянието на капитана в синьо, довело до получаването на този жълт картон. На фона, ако щете, на нарушението на Краев от преди малко, струва ми се, тази ситуация изглеждаше по-нелогичната, която да бъде гарнирана с официално предупреждение за сметка на фала срещу Рандал Колмуани. Помняме и едно мишлено нарушение срещу Роналдо през първата част, което не бе гарнирано с официално предупреждение. Тенденцията в европейския футбол. Главните арбитри да не бързат с картоните, но пък в хода на втората част много често да показват такива за много по-скромни провинения спрямо нарушения, извършени през първата част. Срещу него. Паса е към Роналдо. Достатъчно бързо Вилян Пачо излезе от зоната си да овладее топката. Левски обаче отново с контрол. Петрис. Митков. Пас по диагонала към Цунами. Уелтън. Почти през цялото време от началото на втората част Айнтрахт прибран в собствената половина. Напълно наясно Дино Топмюлер с това, че аванса в резултата на гостите им позволява да приемат подобна позиция, да разчитат на такива грешки при изнасянето на топката и разиграването от страна на сините. При все, че след седмица предстои реванш, в хода на който стадиона отново ще бъде пълен. Този път обаче подкрепата ще бъде за днешните гости и тогавашни домакини. Ми се заради това. Знам ли, невероятно с цената да поеме по-голям риск. Николай Костов се очаква в заключителните минути да изпрати своите играчи още по-напред в търсене на изравнителен гол. Левски сега с възможност да използва празните пространства в отбраната на Айнтрахт. Уелтън с опит да преодолее двама последователни футболисти, които обаче се справиха успешно, обезоръжавайки фланговия играч в синьо. Марио Гьот се опита в тази ситуация отново да използва минимален контакт между себе си и противника футболист. Този път обаче не заблуди главният арбитър Адам Ладевак. Мармуш притесни
изравнява Кристиан Димитров. Сега Коул Муани среща Хосе Кордоба в средата на терена. Краев с тежко докосване не можеше да си служи и с нарушение, тъй като вече има жълт картон капитана на Левски. Няколко разбърквания и в крайна сметка именно той е човекът, внесъл нужното спокойствие в отбраната на народния тим, визирайки Андриан Краев. Топка, която стига чак до Кевин Трап. Хауге. Повече комуникация, от която се нуждае като Андриан Краев и Жереми Петрис. Добрите действия първоначално на Жереми Петрис, в последствие и на Андриан Краев. Ето тук много правилно не посегна капитана в синьо, защото едно нарушение, струва ми се, автоматично означаваше и жълт картон, който щеше да бъде втори за футболиста в синьо. Дино Топньолер, подготвящ промени в момент, в който Айнтрахт иска нарушение, извършено от Хосе Кордоба. Поне на първо време Адам Ладебак не маркира такова, каквото обаче, за съжаление, струва ми се имаше. Положителното тук за Левски в тази ситуация е, че фалът не бе маркиран от страна на шведския главен арбитър, а и създалите се събития за щастие не бяха в наказателното поле на Пламен Андреев, а на около метър-два от него, нещо, което няма да даде основания и на системата ВАР да се намеси в тази ситуация. Иначе Хосе Кордоба закъснява в тази ситуация. Късмет за Левски. Марио Гьоце ще изпълнява този ъгъл удар, след който ще последват и две промени в лагера на гостите от Франкфурт. Меко подаване на далечната града, там където Робин Кох се извиси във въздуха, отправи обаче неточен изстрел към вратата на Пламен Андреев, немския национал и бивш бранител от висшата лига, за когото ви споменах, че днес записва първото си участие в европейските клубни турнири. Ще един маркиран фаул и вероятно момент за смени в лагера на гостите. Рандал Коул Муани ще бъде единия заменен футболист. Йенс Петър Хауге, втория такъв. Джесик Нганкам и Ансгар Кнауф ще влязат на терена. Вероятно едно от последните действия на игрището на Йенс Петър Хауге. Мармуш. В синьо, които няма да позволят тук на играч на Айнтрахт да ги преодолее. Хосе Кордоба в последствие с хладнокръвно подаване към Цунами, който продължава към Ел Джемили. Малко по-тежък бе първия допир до топката на Джават Ел Джемили. Нещо, което моментално бе използвана неточност от страна на Айнтрахт. Неточно се оказа в последствие центрирането на Гьоце към Йенс Петър Хауге. Футболист, който направи фурор с екипа на Будио Глимт преди няколко сезона. Бе закупен от Милан, където обаче по-скоро изпълняваше периферна роля. Очевидно, на двойната корекция в лагера на противника Николай Костов ще отговори с двойна смяна и в тима на Левски. Патрик Габриел Галчев и Дарлан се готвят да влязат в игра. По информацията, която получавам от колегите на пистата край терена, Рикардиньо и Асен Митков ще бъдат заменени. Това е интересно. Полузащитник и нападател за защитник и полузащитник. Знаете, Левски няма втори таран след контузията, която измъчва Биоалбари. Напускането на Ивелин Попов на момент и ползван на тази позиция. Сините без алтернатива за Рикардиньо.
А ето го и момента за рукадите в лагера на Дино Топньолер и влизането в игра на Джеси Кънганкам и Ансгар Кнауф, заменящи Йенс Петер Хауге и господин 100 милиона евро Рандал Колумуани, който без да блести в днешната вечер свърши своето, бележейки единствения гол и към момента оформящ разделителната линия в резултата между Левски и хората на ето този човек. Крайнат във за Рикардиньо. Видимо недоволен от начина, по който приключва своето участие централния нападател на Левски. Край на срещата и за Асен Митков. Негово място Дарван. Свежец в средата на терена. Да видим по какъв начин ще играят сините сега с Патри Габриел Галчев, Петриси Цунами по едно и също време на терена. Вероятно Галчев позициониран пред Жереми Петрис, така както към момента са поставени футболистите на Николай Костов, нещо, което ще изпрати на върха на атаката Роналдо. Един от позитивите, които могат да използват хората на Николай Костов с по-високото позициониране по терена на Патри Габриел Галчев, е перфектното центриране, с което разполага бранителя. Връщам ви към срещата с Апоел Бершева, асистенция за гола на Уелтън. Центриране довело до смута в наказателното поле на тима от Израел и победния гол на Роналдо. Едно момче доста подценявано, на моменти и презирано. В крайна сметка именно Галчев се оказа футболиста, който противно на множество от очакванията се представи на висота и през този сезон в дуелите на европейската сцена, визирайки мачовете с Апоел Бершева, защото сходна бе ситуацията през изминалия сезон в битките срещу ПАОК. Може ли обаче в днешната вечер Галчев да бъде полезен и малко по-напред по игрището? Предстои да разберем. Чемили. Доста скоро събра Джавател Чемили. Добър пас по диагонала към Патри Габриел Галчев и първи епизод от срещата след появата в игра на футболистът с номер 22, в който той може да комбинира със своя съотборник. Уелтън! Един на един! Или не? Толкова близо, но накрая и толкова далеч. На сантиметри от левия страничен стълб на вратата на Кевин Трап премина топката, отклонена с външната част на десния крак на Уелтън. Левски бе много близо до това да изравни резултата в ситуация, в която, разбира се, остават и съмненията около това дали Уелтън не бе в нередовна позиция, имайки предвид и че след подаването на Галчев Роналдо отклони топката. Може би този гол нямаше да остане в случай, че Уелтън бе отправил точен изстрел. Нито Аурелио Бута, нито Кевин Трап обаче се справиха с действията на бразилеца по левия фланг. Бразилец, който безспорно може да бъде определен като един от футболистите в синьо в най-силна форма от началото на сезона. 10-ти двубой днес за Уелтън от началото на кампанията във всички турнири. Две попадения и три асистенции за Уелтън, който, разбира се, се понрави най-много в хода на двубоите срещу Апоел Бершева. И
Интересен факт е, че на фона на трите асистенции на Уелтън от началото на кампанията, връщайки се сезон по-назад, бразилец имаше само една в повече. В цели 35 двубоя за Левски. Всичко това в подкрепа на твърденията, че под ръководството на Николай Костов този футболист вече е не само опасен, завършвайки сам нападенията на сините, в случаите, в които комбинира и то чрез голови пасове със своите съотборници. Уелтън с близо 40% точни центрирания, над 75% успеваемост на пасовете. И забележете, почти 50% успешни дрибъла на Уелтън, който средно на матч се надиграва по малко над 9 пъти в ситуация един на един срещу противникови бранители. Всичко това, правейки го безспорно един от най-опасните играчи в родния шампионат в подобни моменти, защото за справка Кирил Десподов от Лудогорец има самочувствието, увереността да се надиграва близо 6 пъти на двубой със свои съперници. Уелтън го прави близо 10, а това е поредният случай, в който именно той тормози отбраната на Айнтракт Франкфурт и подканва феновете в синьо да подкрепят отбора в момент, в който играчът с номер 17 очакваше да бъде отсъден ъглов удар в полза на домакините. Тогава, когато близо 10 пъти на двубой имаш самочувствието, увереността, очевидно и качествата да се надиграваш, ситуация един на един и в половината от тези случаи излизаш победител, няма как опасността за противниковата врата да ни идва от теб. Именно за това Дино Топмюлер насочи вниманието на своите играчи точно към Уелтън и Роналдо. Правейки една кратка и експресна ретроспекция на това, което се случи в хода на изминалите близо 75 минути футбол, няма да бъде никак грешно да потвърдим, че именно Уелтън и Роналдо бяха футболистите, създали най-големи главоболия за отбраната на ето този човек, който подготвя трета промяна в своя състав. Дино Топмюлер ще трябва да смени Омар Мармуш, който изглежда има здравословен проблем. По-малко от 15 минути до края на срещата. Айнтракт продължава да води в резултата с 1 на 0 срещу Левски след попадението на вече напусналия терена на Рандал Колумуани. Големия шанс за сините бе през първата част, когато Роналдо пропусна, остана очи в очи с опразнената от Кевин Трап врата на гостите. През второто по време Левски имаше своя шанс и чрез Уелтън в ситуация, в която обаче бе маркирана засада. В тима на Дино Топмюлер Кристиан Якич ще влезе в игра. Същото важи и за Еспер Линдстрём. Марио Гьоце е един от двамата заменени. Омар Мармуш пък е другия
след като преди няколко минути Умар Мармуш видимо почувства някакъв дискомфорт. Вероятно и с цел превенция, заменен от свой съотборник. И на фона на излизането от терена на Умар Мармуш, световен шампион като Марио Гьоце, трудно е да кажем, че тима на Дино Топмьолер е отславен с появата на двамата футболисти, влизащи на терена, след като Еспер Линдстрьом, който влезе в игра, е втория най-скъпо оценен футболист на Айнтракт сред Трандал Колумуани. Говорим и за национална Дания, взе участие на последния голям форум, именно Мундиала в Катар. Линдстрьом, един от футболистите с основна роля за достигането на Айнтракт до финала в Севиля, спечелен срещу Глазгоу Рейнджърс през месец март миналата година. Галчев гласи топката на десния си крак. Паса е на далечната града, където е Уелтън, който отклони. Цунами стреля, след което пада на тревата. Известни бегли претенции за потенциална дуспа от страна на футболистите в синьо. Ние чакаме повторения на тази ситуация. Успя пръв да стигне до топката Вендерсон Цунами и да отправи удар, който се оказа неточен. Том много неточен. А пък там достатъчно съобразителни бяха действията на футболист в бял-черен екип, който въобще не посегна напълно наясно с цената, която може да плати в случай, че контактът е иницииран от жуниор Динае Бимбе. Футболист, въобще не понечи да подаде крака си, видимо демонстрирайки на Адам Ладебак, че няма желанието да попречи на Вендерсон Цунами в тази ситуация. Нарушение на Хосе Кордова. Джеси Кънганкам е фаулиран в тази ситуация. Очевидно проблемите на Жереми Петрис не са напълно очумели. Крайният бранител в синьо няма да може да продължи този двубой. Илян Стефанов ще влезе в игра на негово място. Нещо, което струва ми се, ще върне по-назад Патрик Габриел Галчев. Ще върне обратно на фланга Роналдо. Нищо чудно Илян Стефанов да поведе атаката на сините в хода на заключителните 10 минути футбол. За Жереми Петрис, който очевидно с помощта на медицинския щаб в синьо е опитал да направи всичко възможно, за да бъде до край възстановен за тази среща. Попита, в случай, че успях да прочета пусните на Николай Костов, стария проблем. Или е това наставника на сините, своя футболист? Въпрос, който ще получи отговор, вероятно, в следващите часове. Преди това обаче сериозен тест за Пламен Андреев. От пряк свободен удар. Претенции от страна на германците за игра с ръка на футболист в синьо. Дарлан пазва в предни позиции. Камилян Стефанов прекалено силен обаче. Топка, с която няма да има абсолютно никакви трудности Кевин Трап, който между другото през 2016 година, тогава като футболист на Пари Сен-Жермен,
се изправя срещу друг български тим в европейските клубни турнири, именно Лудогорец в групите на Шампионската лига. Кевин Трап обаче и в двата матча с разградчани остава на пейката за сметка на Алфонс Ареола. Още един от играчите на Айнтракт изградили и извървяли пътя до триумфа в Лига Европа. Поредно нарушение в близост до вратата на Пламен Андреев. Появилия се като резерва Линдстрём. Взел по-добра позиция спрямо Вендерсон Цунами в тази ситуация. Въпреки високата си успеваемост от гледна точка на статичните положения, тима на Айнтракт така и не успява да преодолее Левски. За щастие народният тим до този момент. Дали пък обаче хората на Николай Костов не дават прекалено много възможности на своя германски съперник от подобни ситуации. Без никакви спорове нарушението на Цунами в тази ситуация. Арбитър Адам Ладебак с жълт картон за Косек Кордова. Миг след като такъв бе показан и на жуниор Динае Бимбе. Едно статично положение за гостите. Левски отново се справя на висота в подобна ситуация. И миг по-късно сините дават нов шанс на своя опонент. Този път струва ми се на още по-изгодна изходна позиция, за да бъде застрашена вратата на Андреев. Този път Роналдо е провинилия се футболист. И отново много навременните и хитри, ако щете, действия на футболист на Айнтракт, в случая Джесик Нганкам, който, виждайки, че Роналдо го приближава и ще опита да играе с топката, просто премести тялото си малко по-встрани, обръщайки се с гръб към фланговия футболист в синьо и просто очаквайки контакта, какъвто имаше довел и до маркирането на пряк свободен удар, който вероятно именно потърпевшия Нганкам ще изпълни. Джеси Нганкам срещу Пламен Андреев и стената пред него. За щастие народният тим не точно изпълнение. Сега за Роналдо, който е в наказателното поле, пада на тревата. Адам Ладебак отново безбълвен в тази ситуация. Кристиан Димитров в последствие с пожертвователен шпагат и няколко футболисти в синьо, които се втурват в протести към главния арбитър от Швеция, който показва жълт картон на Цунами. И видимо изнервен от мълчанието на главния съдия, левия краен бранител в синьо. Да видим отново Роналдо в по-добра позиция. Въпросът е дали позволи в тази ситуация на Уилям Пачо да играе с топката. Нещо, което видяхме, че бе на лице. Отново обаче се връщаме на ситуацията от първото полувреме и претенциите на Левски за нарушение срещу Асен Митков уневинявали отбраняващия се футболист играта по топката. През първото полувреме съдийският екип бе на мнението, че макар и препънат, Асен Митков не е бил фаулиран. Да видим тук какво ще бъде решението на главния арбитър. Поне на мен струва, мисля, че за съжаление в тази ситуация, заради ето това докосване с левия крак на Уилям Пачо, пуска в полза на родния тим, много трудно ще бъде отсъдена.
А струва ми се и след преразглеждането на ситуацията с помощта на системата VAR, играта ще бъде подновена в момент, в който бъде направена смяна и в тима на Айнтрах, след като Асими Фадига замени Джават Ел Джемили. В тима на Айнтрах пък Харвоя Смолчич, дефанзивният футболист, се появява в игра на мястото на Аурелио Бута. А Дуспа за Левски няма. Заради докосването на топката от страна на Уилям Пачо. Нямаше ли такова? Без абсолютно никакви спорове е ясно, че шведският арбитър щеше да посочи бялата точка, а Левски да имаше своя безкрайно изгоден шанс да изравни резултата. Все пак, още няколко минути на разположение на хората на Николай Костов да използват импулса от временно създалия се хаос в близост до вратата на Кевин Трап. Кристално ясно е, че един гол ще постави родния тим в коренно различна изходна позиция и положение преди реванша във Франкфурт след седмица. Дори да оставим това на страна обаче, едно попадение във вратата на Кевин Трап, отбелязано от хората на Николай Костов, струва ми се, ще бъде най-важното, а именно наградата за всички тези близо 40 000 зрители. Някои от столицата, други от тях не малка част със сигурност пропътували дистанцията до София от различни кътчета на страната, вероятно и чужбина, да наблюдават своя отбор. Едно попадение на сините би било прекрасна награда за феновете на тима в днешната вечер. Имат ли сили обаче хората на Николай Костов да стигнат до гол? Галчев. Паса е към Асими Фадига, който остана под топката. Галчев ще стигне пръв до топката. Много хладнокръвно успя да се справи с футболист на Айнтрахт в тази ситуация. Играчът в синьо в последствие обаче предаде контрола на съперника, просто защото опциите за Патри Гавриел Галчев в предни позиции не съществуваха. По-малко от минута редовно време футбол на националния стадион Васил Левски. А очевидно 90-та минута е отредена на феновете на българския отбор. Шест минути като продължение в добавка на редовните 90, които вече са в историята. След като на няколко пъти Пламен Андреев и отбраната в синьо бяха подложени на тестове около това колко солидни могат да бъдат в отбрана при статични положения, едно от най-силните оръжия на гостите от Франкфурт сега ще бъде използвано срещу тях. Въпросът е, могат ли хората на Николай Костов да демонстрират, че статичните положения действително са ахилесова пета на гостите. Поне в този случай това не е факт. Галчев назад към Дарлан. Даване в ляво. Топка в ръката на Уелтън. Тъч в полза на Левски. Цунами. Меко подаване в наказателното поле. Някои футболисти, имащи шанс да играят с топката в лицето на Кристиан Димитров и Андриан Краев, най-вече се разминаха с подаването в наказателното поле на Кевин Трап. Айнтрахт се огъва
в заключителните мигове на тази среща. Въпросът е този толкова класен и високо оценяван тим може ли, освен огъвайки се, и да се пречупи? Поне за момента такова нещо не се случва. Огромен шанс за Левски. Създал се след подаването на Цунами. Малко по-напред от необходимото за Краев, малко по-назад от очакваното за Кристиан Димитров се оказа, обаче това центриране. А Уелтън тук не е се умял да задържи топката в пределите на терена. Тъж за гостите. Уелтън в помощ на своя сънародник и съотборник. Продължава да владее Уелтън. Претендира, че е бил фаулиран. Без маркирано нарушение от страна на Адам Ладебак. Очевидно достатъчно успешни действия на Джесин Ганкам. Футболист, който вкара в игра Дино Топмюлер, най-вече за да може той да отговори на скоростта на Уелтън при подобни ситуации, когато гостите се отбраняват, а пък да бъде, разбира се, и спрямо офанзивните си функции, достатъчно опасен в предни позиции. Именно той тук претендира, че е фаулиран. В тази ситуация, струва ми се, главният арбитър малко попрекали с това нарушение, защото напълно наясно Бен Ганкам с това, че не може да играе с топката и просто падна на тревата. В Европа обаче е така, уважаеми зрители. Далеч съм от мисълта, че подобно нарушение би било отсъдено в полза на Айнтрахт. Ако на пътя на германския тим, например, е някой от колсите в Шампионската лига. Именно това обаче е лукса да си голям. Галчев хвърля към Стефанов, който не успя да се пребори във въздуха. Кордоба сваля към Дарван. Топката трябва да бъде изкарана на фланга, където Уелтън я очаква. Фадига. Може да стреля. Фадига! Изключително! Загадката Семи Фадига, който бе посрещнат с много съмнения от феновете на сините, очевидно започва да разкрива своя потенциал. Скорост на изстрела на Фадига, с която вероятно се придвижват влаковете стрела в Германия. А това бе нещо, за което Кевин Трап остана неподготвен. От ниските нива на френския футбол и отбора на свободните агенти в страната до голмайстър срещу Айнтрахт, такава историята на Семи Фадига в последните няколко седмици. Е, футбол е магия, уважаеми зрители. Факт, който в момента вероятно самия Семи Фадига все още не осъзнава. Не Алиса от приказките, а Семи Фадига
в момента изпраща сините фенове в един приказен свят. Левски е в страната на чудесата. А заслугата в днешната вечер е не ето този човек, неговите футболисти и изгряващата звезда на един неочакван герой. Дино Топньолер и неговите футболисти в днешната вечер научиха едно. Левски е сред тимовете, които могат да получат подкрепа. Дори такава, на която германците не са свикнали да стават свидетели, а опасността не дебне само от двамата бразилци, дори не назовавайки ги по име. Дино Топньолер, цитирайки думите му на пресконференцията. В Левски очевидно има и футболисти, които все още не са демонстрирали до край своя потенциал и това, на което са способни. Е наградата за около 40 000 българи в центъра на София. Дойде в сетния миг, току преди края на срещата. Наградата за вас, уважаеми зрители, е поредния вълнуващ двубой народен тим в европейските клубни турнири напоследък. Последният съдийски сигнал на Адам Ладебак е факт. Преди седмица Левски си осигури гостуване във Франкфурт, а днес струва ми се хората на Николай Костов направиха и така, че престоя им на Deutsche Bank Park идния четвъртък да бъде посрещнат с доста по-солидна доза самочувствие и от футболисти, и от фенове, и от страна на цялата общественост. Подкрепен от близо 40 000 души, Левски успя посредством шеметния гол на ето този човек, Касими Фадига, да стигне до равенство в резултата срещу Айнтрахт Франкфурт цели 13 години по-късно. Сините фенове най-после видяха своя отбор заставащ очи в очи с тим от каймака на европейския футбол. Левски се изправи срещу отбора, вдигал трофея в Лига Европа през изминалата пролет. И макар и Айнтрахт да бе, да е и да продължава да бъде 15 пъти по-скъпо оценения тим, на крайна сметка в София срещата завърши наравно. Европейската приказка за Левски и надеждите на феновете, че тима може да се завърне в групова фаза на европейски клубен турнир, остават живи поне до реванша след седмица на Deutsche Bank Park. Гол на Рандал Коумани през първото полувреме и попадение на Асими Фадига в края на срещата. Към момента оставят двата тима на абсолютно еднаква дистанция от крайния успех и прогреса в следващата фаза на турнира. А на нас, уважаеми зрители, не ни остава нищо друго, освен временно да се разделим преди да се завърнем обратно тук и за първите отзиви от родния лагер. Срещата за вас коментира Ясен Деянов. Лека и спокойна вечер до нови срещи. Разделяме се с кадри и атмосфера, такива каквито искаме много по-често да виждаме тогава, когато български тимове са замесени в екшена на европейската сцена.